Точняк. Дел, карай да снимаме и за да по-улици. Да, разрешиха ни да се парзаляме тук. Ама те ни разрешиха да караме тук. Разреши ни човека отвътре да караме. Да, собственика на това място. Хайде го пипе! Право, тук сме си по... Ваше ли е? Тук, ваше, да. Тук сме охрана и имаме право да пасим. Охрана сме, нямате право тук. Не, това е друга собственост. Това е друга собственост. Тук човека ни каза. Ти ще ми кажеш. Няма да минава. Айде, мяка. Ще ви снимаме половините. Аз колко е стопърс. Заминавай и се викне полиция. Един човек отвътре. Никой няма хора, това е тук. Току-що имаше един човек. Абе, заминавай, няма право не ме тук. пипайте. Айде, бе, заминавай. Нямате пипа. Заминавай да не се разправяме по друг начин. Ама ние няма как да се разправяме по друг начин. Няма смисъл за това да правим. Знаете ли колко ще се инчентава вместо вече да направиш? Добре, в 4 и 5 ще дойдем. Не, няма. Няма да дойдете въобще. Защото като искате и си спазвате законите, ще викат полиция и ще се разберат. Добре. Махните за камера. Няма да ви помогна. Къде пише, че не може да снимаме с камера, че сега се помогне документи? Не, дръжги. Къде пише? Като е забранено, що няма табела забранена Ама да камера? махите, ти ще ми кажеш какво. Ма сега, ако ме ударите, ще Тук вика е баща ми. тук е за... Баща ти го викне, какво като го викне? Какво като го Ами викна? да, Не ме да, пипай. да, Не ме пипай. Заминавай. Ай така, напри на друга. Ай, не ме пипай скейта. Заминавайте, бе. Не рите. Заминавайте. Не рите. От тук нямате Мерите. право да... Слушай, ти си Мерите. от Африка. Ще си ходя където си искам. Тук нямаш право да се Ти пързали. си ходи в пенсионерския дом. Нормално. Не, вие ме обидихте първи, не ми правете пръст. Нормално. Вие ме обидихте първи. Ето, човек е разумен, нищо не ни прави, само ни говори. А Да, вие само ви Ма казвам. вие като не се Край, разбирате няма какво съд. ще... Ама не, нямате с право да сила? ме обиждате. и да го обиждате, че е бе. цветнокож, вие ако се роди Не, не няма да заминавам, обяснете, че ще ме обидите. Хайде, заминавай. Няма, като му си извините Да тогава. ме обидите. Извини ми. Да. Да му Като му тури, не Еми като ви тури, като дойдат тук. И като ние ти турим, Ще ви но запалят. и аз да ви туря. Ти мислиш, че... Правите го както искате, викайте който искате. Ама вие какво мислите, че ние... Извинете ми си. Викайте който искате. Няма, извинете ми си, ще си тръгна. Да, бе, си. Ама вие нам... Ти се правите на мутри или не? Си си един буклук. Вие сте букук, ама... Снимай го това по новините, да го дадем, вие... Видите първо няма да го защо ще го Няма го пропуснат, а дядо ми като е в парламента, няма такива неща. няма такива положения. Ма не, господин, извинете ми си, аз не съм ми направил да ще ме обидите. А вие за пенсионерския дом. Колко ви е пенсията, господин? Е охрана, нека дедака и 2 лева. се смеят. Вие затова сте се облягал така. А сега ще ни биете ли какво? Добре, доведете го този, който ми е позволил. Ами човек, Добре, доведете го, значи това не... добре, ето няма да карам седна тук. И това ли не може? Седни си, няма да кажа. Беше вътре. Беше вътре и пуше цигара. Един като на НДК си има такова пързалите се. Докарайте човек, който ви е разрешил тук да се пързали. Ами той отиде там при ресторанта. Разумно, добре, ето, говориме. Снимате си, снимайте си, докарайте го човек. Аз не го познавам. И те не го познават, явно не сте го и виждали. Не, той беше ето. Тук отвътре. Човека беше вътре. Ама не, господин, чакай, Здравейте, аз се казвам Дело и Паците. няма значение. Тъпи скейт стопър. Ама виждете каквото искате, нищо не сме направили, за да ви направим. Ай, вие какво ще го набиете след малко? Това ще ви осъди за лека телесна повреда. Ей, що не сме с Владо и другите ги разбият от мой.
А вие за къде сте? За предното е? Дръжте тивче. Вие си мислите, че всичко, Ни което обиждате на информирате, че не е така. обиждате на нещо друго. Какво? Ако продължавате, ще дойдеш. Кои са мошеници? Кой обижда? Да се... Той каза негър. Да, той му казва. Това него да обида ли е? Разбира се, в Америка може. Ако сме Добре, на циганите покажеш циганин, обида ли е? Разбира Това се. сега се опитвам. Това е- Какво е? По кое А принцип? обида се казва негър. Той е цветнокож. цветнокож. Имам колега. А добре, обяснете ми какво означава отивай си в Африка. Да, това ако не е обида негър, вече. негър. Ти си Какво е това? в Африка, добре. Имам колега, който се почита вместо ром да му вика цигани и си кажем, много сме цигани. Ами добре, той не харесва да му кажат негър. По принцип се казва в щатите, ако го каже два отива в затвора. Аз му казвам, той продължава да ми обяснява глупости. Ако карат тук, ще дойде полицията, ще ги... Ще дойде полицията да вие ви да- арестува вас. С този нос да не сте Пинокио. Сигурно от лъжи е станал такъв. Много лъжете на баба ми в ръчилото. Вие само може да си мечтаете за баба ми. Добре, ако намерим човека, ще ни дадете ли да караме? Ако, но не между 24 и от... Добре, че той не каза ако ще му порасне още носа. Не е писта. Не, вие няма да го Да, намерите, не е защото писта. няма хора. Поне работя тук и знам какви са. За сега Момента е човека беше 4 без вътре. 6. Имаме още 4 минути. Нямате никакви минути и няма да Нали кажете от повече. 2 до 4, сега Добре, други след правила. Не, 4 няма. 4, това не е А, парката. еми, значи имам още 4 минути. Аз ще дойде полиция. Е, добре, заплашвайте ли. Искам да ви попитам, защо го правите това? Абе, оде бе, мърли. Я не го Ако ме докоснеш, ще ти разбия лицето с скейта. Ще видиш ли? Дали няма разбия, а? После къде ще Абе, отидеш? ти ще отидеш, аз къде? Отиди тук това. Я да ми обяснявай какво да затварям. Аз отворих деба. майка ти, път това ще затварям. Деба, бълъка, деба. Ту, майка ти, деба, бълък. В тази тъпа държава само галфони като вас има. Да, само е такива, само охрани. Само охрани има, някакви педераси.